Здравейте хора, аз съм Мочо, вие сте с Фъни Бъни и в днешното видео ще направя поредната класация в канала. Понеже миналата класация много ви хареса, днес ще направя втора, която е топ 5 най-умни животни. Номер 5. Прасе. Ако говорим за домашни животни, сигурно ще се учудите, че за най-умно от тях се смята нито кучето, нито котката, а прасето. Прасета имат много по-добри умения за решаване на проблеми от тези на пухкавите им приятели. Изследванията показват, че розовите братовчеди на глигана бързо се научават как работи огледалото и използват наученото за отразените образи, за да изследват околната си среда за храна. При експеримента 90-те години прасета са накарани да местят курсор върху екран с зурлите си, с които да различават образи, и очудващо прасетата го правят със същото време, с което и шимпанзетата. Номер 4. Слон. На почетно 4-то място аз слагам слоновете, защото те живеят в сплотени общества със строга социална иерархия. Друго интересно е, че бременните женски са се научили да дадат специални листа за предизвикване на раждане. Сигурно едно от най-интересните факти за слоновете е, че правят ритуали за почитане на мъртвите. Щом някой техен близък почине, огромните животни проследяват с хоботите си костите на мъртвия, като стоят съвсем тихо. Хората, неандерталците и слоновете са единствените същества, които дават почет на мъртвите. Номер 3. Плъх. Да, това е поредното неочаквано интелигентно животно. Плъховете могат да избегнат най-добрите капани и да вземат храната от тях. Също в групите на плъховете винаги има водач и разузнавачи, които често жертват живота си, като опитват храната първи, и ако тя е отровна, останалите успяват да оцелеят. Сигурно всички сте ги подценявали, но сами виждате, че не са само досаден гризач. Номер 2. Катерица. Гризач след гризач. Явно са били по-умни, отколкото очаквате. Ако хвърляте някакви ядки на катеричка в парка, не се чудете защо на другия ден ще ви чака за още една порция ядки. Това е пример колко умни са те. А и също катериците засаждат без да искат хиляди дървета, поне забравят къде си заровили ядките. Изследователи откриват, че червените катерици понякога осиновяват сирачета на своите роднини. След 20 годишно проучване са документирани 5 случая на осиновяване. Номер 1. Шимпанзе. Стигнахме и до първото място. Според мен най-умното животно е шимпанзето. Шимпанзета общуват със себеподобните си чрез определени езикови навици. Те също използват оръдия на труда, с които си осигуряват храна. Пръчки за вадене на термити, камъни, с които да чупят кокосови орехи и други. Нещо, което никое друго животно не може, е това, че шимпанзетата се разпознават в огледалото. Те си правят копия, с които ходят на лов. Този вид примат имат коефициент на интелигентност равен на дете на 4 годишна възраст, но каквото и да си говорим, от нас хората по-умно животно няма. Благодаря за вниманието. Надявам се класацията да ви е харесала. Ако е така, дайте един лайк, абонирайте се за канала ми и ударете камбанката, ако искате още други яки класации. Хайде, чао!